го пламен идва. Сега влизам утре. Ние сами играха малко. Игра, какво ми е за игра? Добре, там трябва да науча. Съм Що някакъв не ми бот. спи... ти си играл един път. Абе, спамваш се, убиваш един човек и умираш. И се разпамваш. Да. Това лайтхаус ни напрегна малко. Ти убили някой? Да. И просто О. влезна в едно онова синьото през вратата и стои О, на на магаз. Макси. И аз Никой те не е викал. Аз как игра в Far Cry 5 помежду другото, някак си. Инвайтах. Как да си